езика, освен че е намерена розетката, защо ви казвам, че той ще иде реч не е чужда на българите, освен че е намерена розетката, е намерена статуетка на Генеша и статуетка на Слона. Слона е за щастие, за просперитет, за късмет. Някои го използват и за богатство. Слона обаче, в Фъншуин, е този, който трябва да е с кобочето нагоре. Много хора купуват слонове от индийските магазини с кобото насочено надолу. Такъв слон е тъжен слон. Слонът е щастлив само когато кобото му е нагоре, той е весел. По този начин трябва да се използва нещата. Драко, например, е едно от основните четирите божества. Той е и пазител на дома, както и тигърът, тук има и тигър с жабки. Различни са комбинациите на различни неща. Важното е човек обаче да има интуитивен външви, да има някаква нагласа и да му харесват нещата, да купува неща само за да слага в дома си, нали, да не е върва. Ясно ли е, че слово трябва да е с думите към вратарите? Да, да, това е основното. Не само слончето, е жабката, трябва да са с дупето към вратата. Идеята е, че влизат. Всичко положително да влиза през хората. Така трябва да бъдат разположени, че да влизат към самата, към част, към помещението, където да няма, да не е обърнат толкова към прозореца, тъй като, както споменахме, входната врата през нея влиза голяма част от енергията, но част от енергията около 30% влиза и излиза от прозорците, които са очите, естествено, на дома. Затова е хубаво един дом добре да е изчистен и съответно да са му измити и прозорците, защото си представете сутрин, вие поставите и не сте измили очите. Как влиза енергията през вашия дом, ако се вмъзне прозорците. Това съответно ще ви го разкаже моя мъж, аз съм по-скоро в момента, тук съм се изхитрила с течение на годините, съм по по-леката част. Костенурка на входната врата съм виждал. Костенурките също е едно от четирите божества. Значи четирите божества са следните. Дракон, феникс, костенурка и тигър. Черната костенурка е въпросното четвърто божество. Да, костенурката е за дълголетие, мъдро, здраве, има и така наречено символ дракон костенурка. Легендата е, че когато на небесния дракон му свършва земния път, мъдрата костенурка дава своята корова и става едно божество, две в едно. Така наречената дракон костенурка. Малко неща във фъншуи са две в едно. Две в едно и дървото лозница, което в този случай е с нефритени листа, плодовете са от пресова на град кварци, практически единственото нещо, което става за абсолютно навсякъде в дома и в офиса. Много е харесвано от мъжете, тъй като предпазват погрешно взети решения. Всички знаем, че мъжете не обичат да грешат. Това те го предпочитат, когато става въпрос за дома и за офиса. Бамбуковите чанове се използват много често за корекция, зърчащи ръбовия жил от различни външни сгради. Както естествено и другите метални чанове, но има различни чанове. Много е важно пръчките, примерно 6 пръчки, са за изолиране на пета жълта. Сигурно знаете, че пета жълта всяка година се върти. Тази година, за първ път до 100 години, пета жълта е в началната си форма, в центъра на дома. За това в момента е годината на змията, предполагам повече от това, знаете, че мястото на змията принципно е в центъра на дома. Но тъй като пета жълта е така наречената вредоносна звезда, се намира в центъра на дома, а винаги практикуваме да съветваме хората да не използват, да не нарушават покоя на определеното място, дали ще, примерно сега както е центъра на дома, да не се правят ремонти там, да не е много шумно, да не се насочва вниманието на Вселената към въпросното място, за да може да имаме представи за най-малко поражение. Затова змията не седи тази година в центъра на дома, а седи в сектора на богатството, да активира богатството си, да знаете, че змията е вразител на дома и така нататък. Това, което нашите баби и дядовци казват, нали, когато видите смога в къщата, той не го убива и той пази къщата. Преди време една фъншуй консултантка ми препоръча в туалетната да сложа член. И аз се намерих от някого. Много интересно беше и се стои там. Има ли такова нещо или са ме изментили нещо? Смисъл на дървен член, да, истински. Истински. Към някакъв камък. Браво, ми споря. Мен към те, че има повече въпроси, отколкото към нас. Не, сериозно, това беше
съвсем реално посъветвам и не се спомням за това. Значи вижте, не знам, аз не чух какво би сте споръждали, но за всяка зона, всяка зона на дома е съобразена с посоката, в която се намира. Ето, сега взимаме класа, има едно такова нещо, аз съм го приготвил, не знам дали ще остане време. Ето, по този начин се налага върху планчето на жилището. Казваме, например, условно, че 27. Връщаме го така. Тази зона на жилището отговаря за учителите, наставниците, космическия късмет. Тук е творческото начало. Тук ви е вход. Тук ви е любовните интимни отношения. Тук ви е славата, репутацията в обществото, тук ви е богатството, тук ви е семейните отношения, тук ви е знанието, себе развитието. И всеки един активатор, както ти казваш, ако тя ти го е препоръчала като активатор, зависи къде се намира в дома ти банята. В този сектор, дали централно. И дали е нагоре или надолу. Но това може да работи като активатор. Да. Да. Също и няма такъв активатор, но... По принцип може. Просто е искала явно нещо да ти кажа, да се разбрал. По принцип може да работи като активатор. Виж цяло много право. Преди да обявя почивката, сега ще ви кажа за активаторите. Един човек, който има проблеми с интимния живот, ходил преди доктор, доктор му изписал какво ли не. И накрая нищо не помогнал, той отишъл преди един китайски лечител и он му изписал корен от женшен. И той отива при лекаря и казва, докторе, вижте, вашите лекарства не помагат. Тук ми изписаха корен от женшен, дали ще ми помогне? Докторът погледнал корено и рекал, ако здраво го вържеш, може и да помогне. Така че това е. Активатор може да помогне. Добре, колко минути? 10 минути почивка, после ако искате ще продължим с това. Ако продължаваме с обедала, спални, може въпроса сега задавате. Личките да разгледате.